Здравейте, банда! Добре дошли в Комерико подкаст. Аз съм Иван Кирков. Днес тук на гости ми е един от основните хора в отровното трио. Човек, който беше по време на протестите през цялото време на площада и човек, който ам, познава закона, така че може да ни каже къде са проблемите в спазването на законите и защо. Българите имат толкова голям проблем с спазването им. А, здравей, много се радвам да се запознаем най-накрая. И може ли да ни кажеш няколко думи за теб, а, за да можем да се запознаете зрителите? Фу, няколко думи, какво да кажеш? Смисъл, това като... а, ми, адвокат <coughs> а, очевидно основател съм адвокат. на основното трио. Е, не съм основател ние. Събрахме се някога случайно, познавахме също не случайно, Сашо Тиков ни събра, а във вида трио, иначе ние се познавахме, макар и и бегло от съвместни телевизионни участия и така нататък. Почти на 50 години съм, ще ги направя да след няколко месеца. Имам три деца, не се срещам какво друго да кажа. Ми се опитите. Добре, окей. Okay. Сега, аз имам един много сериозен проблем, защото казах на нашите фенове, че тази година ще гласувам със сигурност. Обаче ми е изключително трудно да се ориентирам за кого да гласувам, защото Абе, нямам много доверие на партиите, така да го кажем. Ам, хубави са на, всеки, на всяка една партия, са хубави обещанията. Общо, взето това, което искам, го има във всяка програма. Обаче, от там нататък дали ще бъде спазено. Дали въобще ам, те неща не са просто копи пейст от някъде другаде, това не можем да се ориентираме ние обикновените хора. Ти си човек, който е следи и се занимаваш с закона и така нататък, така че. Ти би трябвало да си по-наясно, да ни дадеш малко твоите критерии, по които си избираш една партия, за която би гласувал. И то критерият скилеса, аз не си избирам партия, <laughs> за да гласува, защото споделям напълно отвращението към партиите, а, по простата причина, че те си го заслужават напълно. А, това е основната причина, поради която ние не сме партия, а, въпреки че тук ще си позволя да отворя една скоба. А, партия е мръсна дума заради хората, които са вътре политическите партии и тия тъй наречени политици. А, иначе партия е нещо съвсем нормално, нещо съвсем правилно. В крайна сметка ние сме парламентарна република, което означава, че няма как без партии. <към> Някой ден в един идеален свят след около 5000 години, може би няма да има нужда от партии. Сега обаче не само няма как, ми има и нужда от тях. А споделяйки това отвръщение обаче и въпреки това специфично познание, че партиите всъщност не са зло, хората вътре са зло, Решихме да направим това, което направихме, т.е. да избутаме гражданите напред и да направим някакъв странен микс, в който гражданите са най-отгоре, най-отпред, имат най-голямо значение. И, обявявайки, че почваме да правим политически проект за фаза 2, обещахме 70% граждани. Събирайки листите най-накрая, постигнахме неща, които така съвсем нескромно изглеждат съвсем граждански. 80% граждани, най-много жени в, в, в листа. Ами, знаете ли, то е смешно това, ама 2021 година сме. Упсел. И равенството дори, дори приблизително не е равенство. До така степен, че ние приема имаме, приблизително ще ви кажа, че не помнят цифрите, но приема 30 няколко процента жени в листите. И това е шок. Видите ли, страшно много жени имаме. Имаме очевидно един арменец, <към> двама-трима представители на ронското младсинство, на, на толчева листа. А, имаме хора от въбката и общността. Добре. Добре. Тоест, опитахме се да. На... Обществото такова, каквото е, не успяхме. Нали? Откровено казвам, не ни се получи съвсем, но такова, каквото е, се опитахме да го представим така. Следващия път ще се справим по-добре, със сигурност. Добре. <същи> добре. вие сте адвокат. Значи, като адвокат, аз си представям, че нямате най тези обикновените проблеми на обикновения човек, който не може да си купи хляб, да речем, или такъв, такъв тип проблеми. Как обаче се мотивирате? Какви проблеми се сблъсквахте, които ви караха да се ангажирате политически, да, да излезете там на площадите по време на протестите? Как лично вие се решихте да се ангажирате с а, такъв тип дейност? Ще ви кажа, първо ще разсея една заблуда. Адвокатите у нас са приблизително 15 000 и повечето от тях, немалка е част от тях, срещат затруднения с покупката за хляба за което обаче са виновни самите адвокати. Самата общност, е това е едно от нещата, които се борят твърде много години, сигурно от студент по право, още много преди да стана адвокат, а, че адвокатурата е такава заради самите адвокати, а не заради някаква друга причина. А, защо реших ли? Защото най-простото обяснение е правителствата и най-вече правителството на ГЕРБ. Те сигурно станаха 10 години, откакто тръщнах по битивиче че анализирайки нормотворческата им ни политика, ние се превръщаме в Северна Корея. Добре дошли в Северна Корея сега. Но това беше преди 10 години, не сега. На кое място бяхме тогава по свобода на словото? Ми от тогава сме се стринали доста, не си спомням, но сме се до... 10 години. В смисъл, тренда... Аз не си го спомням тогава как сме, <laughs> <laughs> как сме били. <laughs> Добре. Нищо да аз отказвам да се чувствам стар, така че това не е проблем. Не, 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 имам пред... аз бях в Австрия известно време, между другото. Добре. Ами, не, значи единственият възходящ тренд, от ведрото управление Другари Борисов и на, на ГЕРП е то на корупция там сме безапелационно на първо място, както са ГЕРБ на власт а, в Европейския съюз, че на, а, напоследък и в Европа май ще справим всички по корупция, трябва да ни изходяш всичко останало от тогава. Прости отговор е, те ми взеха правосъдието. Не моето правосъдие, вашето правосъдие на всеки един от вас. <сък> Защото, а, да, верно, в Северна Корея няма адвокати, няма нужда от тях, но а, всяка една псевдодиктатура или мека диктатура, като Ердоган а тя путинската не е много мека, ма да речем и там все още има адвокати, въпреки че също няма правосъдие и тук. Да речем, аз ще продължа да оцелям, както е било по времето на соца, някакси по-добре, по-зле се тая. Но без правосъдието, това е тема, която дъвча адски много време, без правосъдието нямаме нищо. Защото а, това означава и е сега някой прокурор и просто някой униформен милиционер на улицата, ще ви удари две палки по главата, ще ви заключи, ще прави с каквото си искате. Каквото си поиска той. Това е причината, поради която аз се хвана. Другата причина е, че те да, да знам, никой друг не иска, на никой друг не му стиска, а никой друг не може да си сложи главата в турбата до кръста. Е, тия няколко простички неща. Ами то е един от основните проблеми, че хората биха се активирали, чак когато им дойде на тях до главата. А пък а, дойде ли ти на теб до главата, това вече е... Това, твърде че късно, определено. Твърде да. много, да. Да. И примерно, има, пълно е да. с хора като мен. Аз даже с нашите фенове преди доста време ми бяха казали, Иване, ти живееш в един балон. Ти живееш в един балон, в който си се оградил с хора, които... си се интересуват от тяхните си неща, а въобще не, а, не излизат и... Не виждат какъв тип проблеми се сблъсква обикновения човек. И на мен ми беше много интересно, всъщност, и започнах да се разширя, да се мъча да се разширявам кръгозора, защото той е много трудно човек да се излезе от собствения балон. Но е това ми е интересно, как един човек, който. Вие ви сте и в София, не, пред, Предполагам, не се сблъсквате с проблема на човек от Монтана, да речем, който няма финансови средства и така нататък. А, как то човек се активира и става от пасивна гражданска позиция с активна гражданска позиция? Значи, първо, аз от, сигурно, от първата си адвокатска година пътувам из цялата страна, което. <coughs> Извинявайте, което е. Парадоксално хората, благодарение на, на работата, това е иронично на, на, адвокатите по места, бягат от местните адвокати, правилно правят. То е по-търсят адвокати от други, по възможност, по-големи населени места. Тоест, .е. за добро или за зло, съм запознат твърдо отдавна с проблемите по места. Това е едната причина, макар и по-малката причина. Как от пасивен член на обществото, hmm. не, вие конкретно, Добре. един човек от пасивен член на обществото става активен член на обществото. Ще ви кажа как. Значи това е, се случи благодарение на едната част, както казах преди малко, едната причина е тази, че пътувайки доста и защитавайки хора. А, аз виждам какво е, какъв див феодализъм е по места и това не е от днес, това дори не е и благодарение на ГЕРБ. Благодарение на ГЕРБ стигнахме до крайности, но това е много преди тях. А... това, което всъщност е движищото е, че те да знам, няма как да, не се, да, да, се случи по друг начин. А... Да бъда максимално откровен, ще ви кажа. Значи, Всяко едно правителство у нас, благодарение на усилията на всяко едно правителство у нас, а, се случват някакви странни неща. Благодарение на усилията на всички правителства, от, даже от, от преди да стана студент, а, аз съп, лека по лека се превърнах в правозащитник. Това е нещо, което никога не съм искал. Никога. В смисъл, за какво ми е това? Uh -huh. А в крайна сметка почти всички студенти по право, дори такива като мен, които живеят с идеята и учат с идеята, че искат да защитават малки човек срещу голямата държава, каквито не сме много. В крайна сметка, идеята да си правозащитник някакси при мен специално никога не е било на първо място. Да, да, при мен идват всякакви хора. С всякакви ситуации те са безумни и безобразни. И така лека полека от малки човек, защитата на малки обикновен човек срещу цялата голяма държава се превърна зорлен в правозащитник. Зорлен буквално. Едното доведе след себе си другото. Няма как или поне при мен няма как. Няма как да не вложиш всичко от себе си в нещата, които правиш. Може да е толкова, но за сметка на това е всичко. И едното доведе след себе си другото и сега го докарахме да до там, че бях на площада 116 дни. Сега сме във фаза 2. Живот и здраве след няколко месеца може би сме в фаза 3. И така, Тоест всичките тия промени трябва някой да ги направи. По ред причини никой друг не иска, не може, не му иска и така нататък. Така че Моята нетърпимост към неправдата доведе до там, че ще се засива също още една стена с главата си. Ясно. А какъв беше процеса на, на целия, живота на целия протест? Защото а, ние го гледахме активно, участвахме от време на време, а, той се развиваше, Комени Кулба самия е в сърцето на протеста, там до а, улица Московска. Така че а, беше... Интересно, ние смятахме, че няма как да не успее протеста а, да постигне своите цели, но в един момент всъщност а, почнаха нещата да вървят надолу и спря протеста под формата, под която беше през лятото. Значи, първо протеста успя. При това успя по, по начин, по който дори ние не сме мечтали да успее. Единственото нещо, което не успя да постигне протеста, е оставките на Борисов и Гешев, като... Оставката на Гешев беше сложена за, не само за красота в основните три цели на протеста, а за да е ясно, че нещата не приключват тук, а само започва тук. Защото аз тук имах спорове с разни неправителствени организации, които са фиксирани върху темата правосъдие, с които принципно работим заедно. Те до ден днес не ще смятат някои от тях, че главният прокурор, който е назначен за бележете, не е избран, може да бъде свален с протести. Е, очевидно, няма как. Се да си направим председателната палата всичките, той ще остане там. Mm -hmm. а свалянето на Гешев е възможно по един единствен начин и то с определени нормативни промени, т.е. извършено действие в Народното събрание и след това трябва да бъде свален на сила, но по този начин няма друг начин. С оставката на Борисов нещата не се получиха и ние, за съжаление, организаторите на протеста и подбудителите го разбрахме сравнително скоро правяки ходове, местейки пешките на дъската, защото нали се пак това е някакъв вид война, макар и не във вида кървава война, нищо, че се окървавихме немалко, а, ние не му оставихме полезен ход. Единствената невъзможност, което му оставихме, защото така, така се получиха нещата, правяки стратегията на протеста, трябваше да го притиснем, да ги притиснем максимално близко до стената. И в един момент се оказа така, че те в тази стена нямат дори прозорец, от което да скочат. Тоест, това беше нещо, което ние предвидихме сравнително скоро, но нямаше как да. нямаше какво да направим. Така че ние продължихме и в крайна сметка протеста затихна по две основни причини. Та 116 дни са а, адски много време. Адски много време. Мисля, това чисто физическо като усилие е безобразно огромно усилие. Втората причина е епидемията. Колкото и тъпо да звучи, а при, при мен специално почнаха да идват хора, се от на неделя, при това идват намират ме в офиса, защото смятат, че се отиват на неделя в офиса, не знам, но идваха и ме намираха и, и казват, значи така и така съм в рисковата група, жена ми не дава, а притеснявам се. И ние почнахме да мислим по темата. Значи това се случва предимно с мен, защото съм по-лесно откриваем. Следиме какво се случва по света и у нас. И в крайна сметка решихме, че за нас всеки един живот е важен. И ние лично не бихме, ние не сме Борисов. Ние сме антипот на Борисов. Той аз не бих искал, и ние не бихме искали да носим отговорност за. А не само за живота на, нико, на нито един да сме причина за някакво нарушение на живота и за здравето. И решихме, че сложим край. На тази част. Така или иначе вече бяхме започнали да готвим, макар и ден на втората част, тъй като пак казвам, дори да бяхме успели с оставките и какво става. Махаме Борисов, идва друг Борисов. Махаме Гешев, идва друг Гешев. Какво се променя? Нищо. Това е причината, поради която почнахме да готвим стейчето. И трябва да се вземе дейно участие там. Защото без промени, все пак макар и формално ние сме парламентарна република. Борисов и Герб изпразниха съдържанието на парламентарната република от всичко. Тоест, еднолично вас, Султана на штрака с пръсти, земи тия пачки, земи това, земи онова, не. Парламентарна република означава читави хора вътре в парламента, знаещи, можещи на такива, които им стиска правещи нужните промени, като например не просто да махнем Гешев, да го махнем така, че следващия главен прокурор, ако изобщо запазим фигурата на главния прокурор като такъв, да няма значение кой ще бъде. Тоест да не е нито ито персона, както сега, а да няма никакво значение. Ще дам пример, който не може би, няма да е много популярен, но аз така че не се притеснявам от непопулярните тези. Трамп. Един откровен кретен, който от първия си ден на вас до последния си ден на вас се опита да щупи всеки един закон на, на демокрацията и си бършеше устата с върховенството на закона. И не само. Институциите в Съединените щати, т.е. една работеща демокрация истинска, а, там място на което върховенството на закона не е просто дума на хартия, не допуснаха това да се случи. Той опитва от първия си ден до последния ден. И това не се случи. А че това е хубав пример, който трябва да се следва. Не казвам да вземем кома и да го плеснем на средата на континенталната система, не. Но казвам, че това е пример за добре работеща демокрация и върховенството на закон изглежда така. Оптидаха си, Бог знае колко правосъдни министри, той е, е, командваше, опитваше се да командва като бойко тук, е, е, разследващи органи и така над... А, не се е получи. Съдите, които той назначаваше тук, е половин България в шок, бе той е назначил съдия и той не му е верен. И да, той е верен единствено на закона, няма значение кой го е назначил. А, Та да, нещо странно, не го разбираме ние. Дед. Тук си верен на този дете, назначил и ти е дал хляба и, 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 и шето с масло до гроб. Не, не само ти, внуците му са ти верни. Добре, в една малка държава като нашата, възможно ли е да избягаме от това нещо? От корупцията, от шурубаджанащината? Възможно ли е? Защото аз понякога се чудя, правя много често аналогия между шоу-бизнеса и между Правосъдни системи, на и държавно управление. Това също, само да не е смешно. Ами да. А, така че, много е интересно, можем ли в нашата малка държава да избягаме от тази шурубаджанащина, да избягаме от ам, то тип корупция, то тип ам, ела, ще дам пост, ти ще ми бъдеш. И, възможно ли е това при нас? Възможно е. А, доста е трудно. Лавър Келваши, като е в България преди три години, казва, че борбата с менталитета най-трудна, защото те румънците също са балкански народ. Ама са три пъти по-голяма държава от България. Това няма е значение. Значи, принципно може. Аз ще ви кажа личните ми причини да, да скоча на страта на тази кална локва. Искам да покажа, защото има само един начин да, да водиш хора и той е прави като мен и след мен. Искам да покажа, че може да не се водиш на служебен Мерцедес може да не си обкръжен от 100 човека гавази с слушалки в ушите и спера в задника. може да не живееш бояна. Тоест, можеш да, да си обикновен човек такъв, какъвто си. Защото, крайна сметка, това е просто работа. Това не е ореол, ангелски крилца и възможност да нахраниш себе си и правнуците си до 12-то коляно след тебе. А не е ли страшно също това нещо? Не се е ли притеснявате, примерно, че а, твърде много хора а, такива с много власт, с много са срещу вас? И защото как а, човек събира топките, за да може да застане, да, да се отстоява публично нещата. Защото тайно, нали, той затова и гласуването е тайно, за да не ни репресира никой а, по никакъв начин. Но вие го правите публично. Вие вече сте застанали с лицето си, с а, абсолютно всичко. Не се ли притеснявате от някакви такива репресивни или да знам какви мерки, там корупция и така нататък. Трябва много давна отказах да се страхувам започнах да живея по начин, по който е неразбираем. И при това го направих много отдавна, пътувайки в чужбина. Гледай как живот, живеят там обикновените хора, гледай как живеят кралските особи. Т.е. те живеят точно както обикновените хора. А... Започнах да го правя тук. Не на място без пешеходна пътека, не пресичам на червено, не на тротуара. А, в смисъл всичките тия неразбирани неща, то е много простичко и между другото не, не е много сложно. Не нарушавам закона, плащам си данъците, което е нали, неприятно усилие, защото ги крадат. Плащам и осигуровки, които още ми става от тях, но правя го. Правя го твърде отдавна. Получава се променяки себе си, променям лека по лека кръга покрай себе си, защото всеки един от нас живее в някакъв балон като ваше, това е нормално. А, всеки от тях променя собствената част от собствения си кръг и това, макар и много бавно, променя, променя повечето хора. А, така че, отказвайки да ме е страх, някога когато беше вътрешен министр, още първата година захапах и него, и, и Цацаров, и всички останали. Аз тогава си приготвих една бухчичка с два чифтагащи и паста за зъби и седи до вратата. И сутрин имаше един период, който отключва херал, да не разбива, че не от ефтините. <laughs> и така. Да, Та, на мисли а, живея по начин, по който сега, докато съм при вас в колата, ако ми намерят труп, кървящ, с нож, с моите отпечатъци, как ще ми го, за... как ще ми го закачиш това? Или ще намериш 5 кила дрога, добре, как ще ми го закачиш това? Мисля, живея по такъв начин, максимално публично, максимално честно. Mm -hmm. Няма проблем с това. Очевидно, ми... примерно, нещо, с което горат немалко хора: купувайки си апартаменти, продавайки си апартаменти през годините, а, всеки път съм взимал кредити това по, по технически причини, разбира се, Но аз всеки път съм отказвал да, да, из... да правя сделки, въпреки че са законни, на данъчна оценка. Включително като продавам, това е най-често срещата грешка за спестът. 1000-2-3-5 хиляди се така колко. Хората от едни чисто бели пари продавайки имот правят черни. И после Оле, какво ги правим тия пари, ще дойдат данъчните, ще ни ги вземат. Той зор се превръщат в престъпници? Това, е, това са неща, които аз отказвам да правим много отдавна. В огромната част е неразбираемо. Но ето сега дойде момента нещо, което нали, не съм планирал. А, дойде момента, в който това е добре не теле страх. Ми не, не ме е страх. Първо, защото няма защо да ме е страх. Второ, аз отдавна взех решение, че отказвам да ме е страх когато решиш да не те е страх, щата почва да изглеждат по различен начин. Огромна част от българите избраха още преди 2 септември кървавата сряда да не ги е страх. На 3 септември, тогава, когато окървавиха зверски протеста, имаше повече хора, отколкото на 2 септември. И те бяха гневни, и изкрицата в очите им вече беше пламък. И тоя пламък се превърна в един голям огън, който надявам се след 4 април се превърне в пожар. И ще изгори корупцията и ще, ще започнем на чисто. А как се справя един човек а, с този страх и въобще кое пречупва страха? Не говоря лично при вас, ами при един нормален, обикновен гражданин, а, който да речеме недоволен, обаче не иска да... С... Страх го е да си публично да си изразява това недоволство. Да, тайния вод е една, един механизъм, но той... Ам... Той си е таен, нали? То, там това е ясно. Но кое а, дава на хората сила да спре да ги е страх? Защото винаги, когато видим някой, който застава така а, публично, и си казваш, ами то човек, щом така говори смело, някой седи зад гърба му най-вероятно. Аз така си мисля това е което аз си мисля 100% и нашите зрители. А, голяма Голема част от хората си мислят точно така. Няма как то да има такива топки. Аз за себе си през години съм да. чувал дори в адвокатурата, за то седи държавна сигурност, за то седи не знам си кой си така нататък. А всъщност, нали, къде е, нали, гледат ме под лупа вече бая години. Аз имам публични позиции, сигурно, и те са такива самостоятелни, въпреки на всички. Сигурно станаха 15 години. Гледайте внимателно и не видяхме никой, нали? Значи, че аз съм точно толкова обикновен човек, колко всички останали. Познанието е това, което ни дава силата да стоим изправени. Тоест, .е. решаваш, че днес ще се пребориш, защото сте дигнали билетчето неправомерно, цената или нещо такова. Съвсем нещо дребно в твоя бит. В твоя бит. Сам самичък заставаш и почваш да се бориш. Това струва пари, струва нерви, отнема време. Това е начина. И може да е някой дреболия. Ако чак толкова много те е страх, единственото нещо, което може да направиш е сега, до този ден нямаше альтернатива никакъв. Или имаше някаква псевдоалтернатива сега да кажем, има, има достатъчно альтернатива, която, макар и на примитивно ниво, покрива, покрива повечето изисквания на хората. Ако не е друго, поне това може да направиш. Това поне не е страшно, не хапе. Смисъл, отиваш, драскаш за който ти решиш, врълиш фурната. И да, ще ни откраднат голяма част от гласовете, но това е този път, следващия път ще друго. Правейки това, ако приемем, че сега за първ път почвате почват да се втвърдявате от към кръста, това е първата стъпка. Следващата стъпка ще бъде някаква по-голяма стъпка. Някой ще ти направи забележка на улицата на милиционер за си принимал от ципа и ще каже, гледай си работа, живе в свободна страна, но си хора с разкопчан цип. Съвсем Изус. Това обикновено довежда до задържане в ареста, палки и така нататък. Но това е едно добро начало, аз може би дах е неподходящ пример. Значи човек трябва да реши, иска ли да го е страх или не, иска ли да е наведен или не. А, ако вземеш такова решение, това е окей. Okay. Ако решиш, че тук е просто страшна свинщина, събирай си багажа и си отивай, там няма от какво да те страх. И така. Аз съм живял в чужбина и реших, че всъщност България е мястото, което за мен е най-хубавото място, с всичките му косури, с всичките неприятни неща. просто лично аз никъде другаде не се чувствах по този приятен начин, е да, да не казвам свободен, но и свободен така не се чувствах така свободен личност, но имам предвид, нали, камъка си тежал на мястото ми, ние сме си българи, тежим си в България най-много. гледам, че много мои връзници също се връщат в България последно време. А, сега, може би, покрай пандемията е една от причините. Обаче, а, това, което искаме, е да бъдем свободни. Нали? Това ни е идеалът. Казват ни го още като ни учат кой е Василевски и така нататък. Свободата е по-важна от всичко. Уж. Обаче, плашещо е това, което се случва примерно с тази тенденция да сме 111 по свобода на словото. А, лично нас все още не ни е засегнало, но ние работим с нашето слово. Комери клуба въобще е една институция, която ако нямаме свобода на словото няма да може да съществува. То не е случайно. По комунизма не е имало такива работи. Ам, отделно, плашени това, че да, вие казвате има альтернатива, обаче гледаме какво става в социологическите проучвания. И имаме всъщност по социологическите проучвания гледаме, че Герб най-вероятно пак ще бъде първа политическа сила, БСП адски много хора също са огорчени. От, защото са виждали в годините, а, тя е втора политическа сила, и, и чак тогава вече социологическите проучвания дават и Слави Трифонов и останалите формации, които част, повечето от тях не сме ги виждали все още, не знаем какво ще стане, но пък много хора се опасяват. Еми, то ще бъде същото човек. Ние видяхме едно време царя, видяхме едно време, не знам си какво. А, Бойко Борисов беше новото предизвестно време и така нататък. Как? Ам, как събираме вяра отново, за да можем да повярваме в някой нов и да, да си кажем то път, това ще бъде пак ще гласувам за новата формация и така. Няма да съм разочарован, че старите се едно и също се повтаря. Значи ще първо, пръл... България е нашето място. Аз чувствам, за разлика от вас, аз чувствам чудесно чужбина. А, въпреки това, България е нашето място. Mm -hmm. а, че, както и добре да се чувстваш с чужбина, това е нашето място. Mm -hmm. така, да. че, това според мен не е търпи никакъв коментар. Ако търсите Спасител, Костов, Царя, Бойко, значи, тук не правиме нищо. Или си стойте тук и чакате месията да дойде, или си набивайте шутовете и, от, и отивайте навън. Там няма нужда от Спасител. А, знаете ли, беше адски лесно. Някой от нас да се превърне в такъв тип спасител, благодарение на, на протеста 116 дни. А, ние удържахме другите да не, да не допуснем да направят това. С нас беше сравнително лесно. Че ние не искаме да изграждаме такъв тип спасители, меси, някой, който а, ще му мият краката сутрин, ще пават свеж вечер и така нататък. Смисля, това е зло, изначално. А, неизбежно е да има някакъв тип лидерство. Неизбежно е. Но не бихме искали то да се превръща в нещо повече от това. Това е причината, поради която ние не се, опитваме се да не се изявяваме толкова, толкова ярко, за да, не, за да не бъдем разпознати като спасители. Да, водачи, да, организатори, да, не е повече от това, защото това е грешка. Вие виждате и в момента някои от новите формации, те са, те са лидерски, от този тип месиански. А, каквото каже вожда, това става. Което, каква демокрация в крайна сметка? Никаква демокрация не е. А, това е нещо, което ние не искаме. Демокрацията е скучен процес. Тоест, събират се някакви хора, па спорят помежду си, па взимат решения, пак е трудно. Нали? Много по-лесно е вожда казва и, и другите изпълняват. Да, не, ма това е зло. И са, това е диктатура. Помека. мека по-мека. Разбираш колко е твърда, като ти опре на теб до гърба, нали? Аха. Така че това са нещата, които ние се опитваме да направим. Опитваме се да покажем, че може и по друг начин. И не е нужно да има вощ на бял кон с Сабя в ръка, а може да има разумни хора, които могат да водят, потенциално могат и да ръководят, но по начина, по който казах преди малко, първи като мен и след мен, т.е. като има да се взима трудно решение, не от жипката в крива бара Омско, а отпред на жълтите павета, пеша, без гавази, без никой и така. Добре, а можете ли? Вие искате да промените нещата. Нямаше да правите, ако не вярвате, че можете да промените нещата, нямаше да се отделяте толкова време от времето и цялото лято. Предполагаме, да предположим, че влизате в парламента. Ако социологическите проучвания са верни, това ще бъде с... Няма да сте определен първа политическа власт, може би. А, ние това пропуснахме от въпроса. Значи, по да. Социологическите проучвания, които се публикуват до момента, те са изцяло проправителствени, до степен да представляват пропаганда. Обърнете внимание на резултата на ГЕРБ. Mm -hmm. Той е почти близък, почти равен на този, който беше в 2009 година. Да, Трендът да, да е нисходящ да. по дяволите от тогава. 2021 Аз е като днес. гледах протестите, мислих, нали? добре, герб 0% <сък> остана. Което означава едно единствено нещо, тия проучвания са фейк и правителствена пропаганда. Това означава. Факт е, че БСП ерозира. Факт е. А също така е факт, че правейки изборите, условно. А, герб ще бъдат първи. Това е, ясно Да, те няма да има такъв резултат, освен ако не прекалят в, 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 в кражбата на нашите гласове. Как става тази кражба? Защото тук <към> и с феновете нашите се чудим. Как става тази постоянна кражба на гласовете? И лесно. Е почваме механизма? от депутати на управляващата партия но са чували с бюлетини, нещо, което сме виждали по телевизията. До купуването на цели изборни секции. До ние имаме повече невалидни бюлетини от а, Германия, Германия. Населението е 10 пъти повече там а техните са 10 пъти по-малко, т.е. Нали, това няма такъв парадокс, което Ацки е адски лесничко. Като фана да броят и някои от всичките ти идват броят през му дръска по една чертичка, хоп, невалидна бюлетина. Нали, има, той път и ме вижда вече за кого е гласувал и аха, тая не е от нашата, хоп, и заминава. <coughs> лесничко. Съдилищата вече на последния етап в информационно обслужване, естествено, там се случват също всякакви магари. Мъг и в крайна сметка стигаме до обжаване на, на изборния процес и съдилищата у нас, конкретно Върховния министр отказва да брои бюлетини. Дори това, Отказва да броят бюлетини, чакай, добре, окей, съда не е на бюлетини. Експертиза? Не се е прави такова нещо. Случайно, ако някой някога се е чудил защо по дяволите Гер поводяха Върховния административен съд и започнаха да водят административните съдилища, това е едната, едната причина. Другата, по-важната, е, че те контролират всички актове на властта, местна и централна власт, за законосъобразност. И изборите са само едно от тях. Тоест, цялата тази свинщина ще се случи. А, и изборите ще излежат, макар и не с такива грамадански цифри, каквито ги описват правителствените агенции. ГЕРБ ще са първи, БСП вероятно ще са втори, вероятно казвам. Това последното не е много сигурно, защото те за съжаление е, терозират с страшна сила. Казвам за съжаление, не защото, съж... защото съжалявам за БСП, нали? правилно ме разберете, а защото макар и крива опозиция, то даже какво опозиция са БСП, защото нали? те гласуват през цялата време с ГЕРБ, но те са все пак някаква възможност. И следващия парламент, без значение колко ще бъде голям живота му, а БСП ще са сила в него. Това е нещо, което на никой не харесва, на мен също. Но, ако искаме да направим каквото и да било, ние трябва да отчитаме тези, а, тези фактори. И сега да кажа за тия дете в момента са си залепили задниците за тавана, а не коалиция с БСП, не. Че не сте ме разбрали. Знам, че искате така, ме разбирате, коалиция с БСП, не, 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 не и пак не. Но, понеже резултатите са математика, че няма как, защото никой един от нас и всички ние извън парламентарни опозиционни сили няма да имаме половината на 121 гласа. Не 121, половината няма да имаме. Нали да бъдем реалисти. Което означава, че трябва да говорим и с БСП. Няма как да стане, защото с ГЕРПИ и с ДПС няма да говорим изобщо по никакви теми. Но това не означава пак да кажа да ти да са на тавана все още, не означава коалиция с БСП. Защото иначе не правим нищо и че аз редовно дъвча позиционни извън парламентарни сили, ние ще направим съдебна забрежета на правосъдна реформа. Примерно, че това нали, ми е болна тема. И как бе Джанам ще го направите това с 5% и то, нали, защото съм щедър днес. Нали, спал съм на един час повече, пил съм кафе с 5%. Какво ще направите с 5%? А, нищо. Аха. Тоест, какво правим сега? Ложим избирате. Мм, много хубаво. Е, аз не искам да правя такива неща. А вие какво ще направите? влизате в парламента. Приемаме, че вече сме минаха изборите онзи ден, вече сте вие в парламента. Какво, какво правите от там нататък? Това, което започваме на площада. Угу. Събираме хора, които са несъбираеми по, по, условия. Точно както беше на площада. Питахме се да го направим сега преди изборите. Частично се получи. А у нас хората се мразят неистово по всевъзможни тъпи причини. Делат се идеологически на леви, на десни, на розови, на жълти тракторчета, на квица сети, Тоест, страшната потия. При положение, че нас диктатора ни е седнал на главите и ще ни удуши всеки момент. Какви идеологи поделите? Те се мразят нищо, не различават се. Мразят се. Това го показва и социологите. Ние правим собствени социологи. Социологите го показват това. Тоест, това е процес, който започваме на площада. Втора фаза сега, а трета фаза вътре. Защото пак казвам, каквито и, дори да са честни изборите, в идеални случаи ние сме на половината нужни, на нужното ни мнозинство. Тоест няма как да стане. На следващите, на последващите избори, може би вече ще бъдем достатъчно големи, за да, да се налага да, да не говорим с повечето хора. Ние тук си хващаме с химикалче и си смятаме а, по социологическите mm -hmm. проучвания, по това, а, смятаме с числата горе-долу с а, другите в екипа ни и, абе, Колкото и да смятаме, Май отива на. Трудно да се сформира правителство при, при тези избори. Май на там ще отиде. Мислите ли нещо подобно, че ще бъде трудно да се сформира правителство след изборите сега? Ми, ще бъде. Всъщност, то, да се сформира... възможността да се сформира правителство е изцяло теоретична. Uh -huh. значи, възможно да се сформира, но вероятността е доста малка. Което е великолепен вариант. Защото следващите избори, които ще бъдат, надявам се, максимално скоро, ще бъдат много по-честни, защото президента предполагам, че си изпи горчивата чаша до дъно и този път служебното правителство няма да е от а, хора, които ще бъдат горди с това, че са служебен министър на нещо си, служебен министър председател или там всяка така глупост. А ще бъде насочено наистина и само към честността на изборите, защото това е ролята на служебното правителство. Не е друго. Това не е медал за храброст, не е награда на кучи, защото маха весело супашка, не. Значи на служебното правителство е честни избори. И нищо друго. Аз съм само наблюдател, по никакъв начин не съм разбирач, аз съм един обикновен човек, обаче ние България сме парламентарна република, а сега гледаме, че май опозицията на, на, на управляващите не е в парламента, ми май стана президента по някакъв начин. Той беше гласът, който действително се чуваше от хората, които сме избирали. А от парламента, да. Uh, примерно Корнелия Нинова или някой друг, там заставаха от време на време с малко по-силен глас. Но президента беше човека, който Бойко Борисов и президента спориха през цялото време. Това на нас, обикновения зрител, ни казва, ето, това е явната, истинска опозиция явно на властта. Има ли нещо такова? Вие в какви отношения бяхте с президента по време на протестите и след това? Отношение с президента, това е готино. Еми, да, така изглежда Не, за обикновения човек. Може президента подкрепяше. Аз сега значи, ще ги хейт на всичките поред по на номерата, защото а, начи, да, лидера на, на ДПСК е рада да я с огромно удоволствие от трибуната на Народното събрание. ти наред, това е герб, значи молекула по молекула ги отстраня. Корнелия Нинова и тя, и аз, Дибелко, ама аз, Меча, Сачеглави и така нататък. М -м -м. Сядат си на банките и гласуват с герб. Опа, е извинявайте, нали, това е опозиция. Верно ли сте, опозиция? Mm -hmm. Президента, аз бях един от яростните критици на президента от ден първи. Защото същи успех ме може да ме сложите в кабината на изтребител. Единственият резултат, който ще получите е пълна катастрофа. Нали. Допреди една година бях абсолютно прав. Абсолютно прав. В смисъл, един високоплатен пенсионер, Президента, да. Да, да, съм сериозен. смисъл, ползата от него беше абсолютно никаква. Колкото от Карада и от, и от Корнеля Нинова в, в, в Народното събрание. Същата. Макар и под натиск обаче, а президента се съвзе и изведнъж се превърна от нищо в нещо. Тоест, .е. превърна се в президент и за първ път показа на хората нас президентската институция церемониална. Тоест, ползата от нея е никаква. Но, сега, макар и под натиск, с това уточнение, защото е важно уточнение, под натиск президента изведнъж рязко изпълни със съдържание президентската институция. Аз си казах, което точно трябваше това... да бъде от ден първи по дяволите. Казах си, абе, явно <към> май президентската институция е нещо, защото преди това Аха. че не е нищо. Ето, представете си, да, на 10 юли беше първият побой, там отвлякаха ни деца зад колоните на Министерството и ги биха. На следващия и на последващия ден президента свика посланиците в Външно министерство, мисля. Организира среща. И те дойдоха. Не знам какво си говориш, от срещата беше закрита, имаше само два реда съобщения, президента събра посланиците. Не знам какво си говори очевидно, но както виждате, резултата беше на лице. Те не че, а, не, че, не че посланиците а, на чуждите държави не знаят какво се случва и не гледат правилно и не виждат това, което се случва, а друго си е, когато президента го направи. Ход номер едно. Може би това беше всъщност... Не, той излезе още на 9 април. Това ето го хейтят всички с дигнато им руче което всъщност аз да обясна на гербите, защото те юморци за бой не са виждали. Значи това е знак за обединение. Е, това, е, това е знак за бой. Ама чук, че е писател, не е читател, там знаеме. И така. Така че на президента направи нещата, каквито трябва. Какви отношения сме с президента ми? Забавни. Последния път, като се видях с президента, нямаше медия у нас в страната, която да не е била в президентството. Аз бях с костюм, с въртовръзка, изглеждах така сравнително официално. <laughs> И си говорихме за честността на изборите. Така че отношенията ни с президента са като начи... Те да знам. Президента оценява това, което направихме и това, което правим. Защото за разлика от повечето зрители а, или той, или те в президентството оценят нещата правилно. Тоест ние не правим това заради Румен Радев. Това, което направихме ние на 9 юли като първа стъпка, ние запазихме демокрацията у нас, формално защитавайки президентската институция, не човека вътре, от попълзновенията на диктатурата, което ако беш, бяхме ги оставили тогава, сега вече щяхме да имаме пълна Северна Корея. Така че това направихме. Те го оценяват подходящо а... и президента се държи не само като президент, но и като гражданин в римски смисъл на думата. Нали? Той, иначе и то е от село. Пакар, че, че, ние сме от село и погледнати... погледнато някъде назад. Аз, защото вие сметам на протеста, редовно спираха, с тия, с граждани ние сме от село. Чакай, бе, за древния рим никой не е чувал. Мисля, разделението не е граждани селени, разделението е граждани роби по дяволите да. И е много по-страшно това да си селени. А ние всъщност тук точно, точно, това е разделението. Така че това е адски важно. И аз искрено се радвам на това израстване на тази еволюция от Радев. защото допреди на този натиск аз не видях зачатък на такова нещо. Въобще не такова нещо. И следващия момент обаче той удариха го силно, той се съвзе, събра ръцете. И се приготви да, да се бие не заради себе си, заради институцията, докато ние гражданите се бием заради себе си, майната е на институцията, защото ние не сме вътре, но пък институцията са важни за нас, защото без институциите като президентството, като председател на Върховния съд, като главния прокурор, ако той беше читав и ако изобщо има нужда от него, това е важно за нас, защото без тия неща ние няма нищо. А, добре, а като са толкова много проблемите вътре и като е толкова трудно вътре, можем ли ние да чакаме някой отвън да ни оправи? Нали, ние сме част от Европейския съюз, което означава, да я знам, ние сме една община в държавата Европейски съюз, така, така да го разгледаме. Има ли някой от Европейския съюз, който нещо може да направи за нас да започнем да си спазваме нещата, защото нали, се казваме, че... А, абе, трябва Европейския съюз да ни плесне през ръцете, за да почнем те фондове по-окей да ги ръководим. Трябва Европейския съюз да ни така. Сега тръгнаха Европейския съюз да правят някакъв европейски прокурор, който много хубава идея, ама ще доживея ли аз въобще да то европейски прокурор да прави нещо в нашата държава пряко и така. А може ли някъде отвън да чакаме да ни помогнат да се оправим, да станем по демократична, по-правова държава. За може не може, ама всеки път, когато дойде някой отвън, да ни оправя, той ни оправя не в политическия, а в сексуалния смисъл на думата. Mm -hmm. Което мен лично не в особено много. Второ, този то тип разсъждения за Европейски съюз са по-типични за моето и за по поколение. За по-младите да кажат, че Европейски съюз не е Съветски съюз. Тоест, идеята, че някой отвън ще дойде, ще свърши твоята работа и ще го направи безплатно, защото си много хубав, нали? Това забравете го. Няма такъв вариант. Аз това казвам, че оправенето винаги е в сексуалния смисъл, когато се случи. Погледнато в историята ни назад, всеки път е така, не по друг начин. Всяко на наше освобождение ни е излезнало през носа и не само. А... Един от огромните успехи на протеста е обаче именно в тази посока. Че махнахме предетето от очите на Европейски съюз. Показахме им най-важното. Не просто крадат парите на европейските накупаци, те крадат и нашите пари. И ние сме в центъра на Европа и сме диктатура, и формално сме члена на Европейски съюз, обаче нещата са зле и, и към нас се прибавят Польша, прибавят се Унгария, които са драматични примери в това отношение. Но ние някакси, въпреки сме безкрайно по-малки от всичките тия страни, а, ние сме по-лош пример, защото ние сме на първо място по корупция и на последно по всичко останало. Което не е допустимо. А, успяхме да, да обясним как и защо се крадат при това с доказателства европейските пари. Европейски съюз най-накрая ни взе за на сериозно, защото... Борисов и Орбан минаваха метър. Те, особено на, на Борисов хората, те гласуват заедно с НП в парламента, правят каквото трябва. Борисов за разлика от Орбан не стърчи толкова. Що той значи, че я стърчат ги бие чука по главите. Усмихва всички снима се с тоя нали, тя му дава от нейната паржола, нали, което е потресна. Нали. Той Борисов е достатъчно глупов да не осъзнава, че всъщност тя си храни кучето по този начин. Дори на банкета пред камерите. Но, дай куче, радва. дадеш му мръвка, то се радва, не е толкова макъл там не правим нищо по въпрос. Но ти номера някак си минаваха 12 години. Сега, благодарение на протеста, това умря. Изявлението на американските сенатори на, на Департамента по външна политика на Американския сенат в първият ден на изборната кампания беше още един такъв удар. Това е отново успех на протеста. Херо Мустафа го потвърди на другия ден случайно, нали някой, ако не е разбрал, т.е. двама сенатори се са напили в кръчмата на сената и каза, е кафето, бойко, нали? Не, не, не е това. И така, така че това е наша вътрешна работа. Има неща, които ние трябва да свършим, да ги направим по нашия си начин, защото представете си, нали, онзи ден ми се обади в 11.30 вечерта някакъв господин, чел някакви новини или гледал някакви новини. Защо ние не вземем системата съдебни заседатели и да плеснем на средата на България? Тоест, взимаме комало от никъде и пляс на средата на България. И от това, дали работи според вас? То е дискусионно колко работи там. нали там работи някак. Колко е добре друга тема. Ма тук дали ще работи това? Ние си имаме работеща система, тя има недъзи, но ние можем да ги оправим. Но ако някой е. А такъв... един това, може би ще върнем <coughs> геотината много, много скоро и ще започнем да сечем глави на пущайте. <coughs> да, те ако ги слушаш на дай да върнем съда на линч, което е супер готина идея, докато не ти оправя на теб до задника, си извинения <coughs> за френски рано стритта. И завършваше, а, не било това. А, не искам съдебни заседатели, а искам родчета. А! -а. Че, това е някакъв див, безобразен популизъм и липса на, на познание. Не на образование, а на познание. Добре, ами не е ли точно това? Не са ли точно те хора, които определят кой ще ни управлява? Хората, които не знаят, хората, които не ги интересува, хората, които не са достатъчно... А, това са хората, в които го правеха до сега и това са хората, които или трябва да им отворим очите сега, или не трябва да допуснем те отново да, а, да избират. Защото на тях не им пукави, о, Бойко той ни пази от комунисти. Е, как добре, тук ги съдиме всичките наказанията за, за пиян за вулана вече с 100 години решаване от свобода. Да, У, много е хубаво това. И вземи този бойко отново. А всичко това не работи. Е. Значи, за това този път е дет не ни пука, защото аз и аз съм там. Откакто имам избирателни права, което е вероятно по-отдавно, отколкото сте вие на години. Аз съм гласувал сигур сигурно три пъти и то всеки път въпреки, Един път срещу царя, един път срещу не помня кой си, срещу Волен Сидоров един път гласувах. Нали, защото кретения просто трябваше да се спре някъде. И така, значи, сега е момента, в който по този елементарен начин на, на това четене можем да се справим. Тоест, отиваме и гласуваме, имаме альтернатива. Може да не харесвате хората, които а, сме така наречена альтернатива. Не е нужно. Изберете си един от тях, който да не е статуквото, и гласувайте за него без значение. Ако аз вижте, дори не казвам гласувайте за нас. Не. Изберете си някой, който поне малко се вписва във вашите виждания, или ако не се вписва никой, защото това също е вариант, ето, примерно, ние сме събрали коалиция Орел Рак и Штук. А че, само по себе си това основание, един не харесва Орео, а другия не харесва Штук, третия Рака, нали? Ясно ми е това. Забравете го всичко, това няма никакво значение. Гласувайте за някои от всичките извън сили, защото от смислените, защото има и бая безмислени от тях. За смислените и за тези, които са достатъчно видими, защото това е един от малкото начини да се случи нещо смислено. Иначе ще има отново Бойко, ще има Корнелия, ще има а, някакви е такива неща. За какво са ни? 30 години минаха. 30 години минаха и ние не само не сме на същия хал, ние сме по-зле. Вече сме почти на ръба на бай тошо време от последните години, което е гати. Ме едно от хубавите неща на протеста, което мисля, че наистина промени а, по някакъв начин нещата, е това, че както сега покрай коронавируса всички започнахме да разбираме от ваксини и да знаем какво са ваксини, така и покрай протеста започнахме да знаем какво е главен прокурор, че има такова нещо в нашата държава, а, че има някакво разделение между партиите, коя... Почнахме да се интересуваме сега, ми, дали някой не е... Дали не са всички корумпирани? А, проблема в всички са маскари, го има адски много при нас за Това е вярно. то е вярно по дяволите. Аз затова и аз не го съм толкова. Защото всички са маскари. А, ами какво да избираме тогава? Да ходим да пускаме, не подкрепям никого. И... Е, не, не. Това работеше до сега. Сега има и такива, които може би не са съвсем изцяло маскари. Аз това казах тия, които са достатъчно видими, тук сме и ние, а, и са достатъчно извън парламентарно представени, т.е. не е част от това, което се борим всичките. И да, ние не сме идеални в никой случай, нито един от нас. Всичките имаме безбройни недостатъци, но а, ние сме реална надежда. Е, в смисъл надежда не е във вида светло бъдеще и нещо, което ме ме кара да изтричам бяс, а възможност да променим настоящето, защото вижте повечето от, от всичките тия живеят в бъдещето, в миналото. Ние някога три морета, шест морета, хана с парохи и прочие глупости, което а, първо ние за това нямаме абсолютно никаква заслуга. Абсолютно никакъв същи успех, нали? Аз имам слуга, че съм роден в София. Може, че съм роден в Крива Бароломско. Ма не съм, нали? И така, т.е. никаква заслуга нямам за това. А... Историческият преглед е важен, за да не допускаме грешките, които нашите прадеи са допускали преди. Другата част почти изцяло живеят в бъдещето. Тоест, .е. аз така израснах. Някога, някой ден, може би не вие, а вашите деца ще живеят добре. Което е какво продаваме тук? Някаква иллюзия, някаква надежда? Тоест, това е някаква безумна религия, някаква секта, а мерси. Че в нашите ръце сега е възможността да променим настоящето. Естествено, ние ще променим и бъдещето. Но нека да живеем сега и днес, ако може. Да, ние трябва да планираме утре в други ден, до края на седмицата, другия месец, може би дори другата година. Но това е нещо, което можем да направим и трябва да направим сега. И по един, възможно, най-елементарен начин, не изискващ никакви усилия, стани на четвърти, иди гласувай за някой, който пак казвам, не ти харесва, защото аз знам, у нас има 7 милиона и половина българи, единственият човек, който харесва сутрин пред е ето какъв си хубав и това е. Значи знам, значи нито един от нас не е вас и няма да бъде и никога не е била това идеята, поне в моя случай, но единственият начин да направим нещо, да променим настоящето е да гласувате за някой от нас. Направете го, защото е важно. Като никой друг път не е важно. Вижте, българите в чужбина, те имат рядката е възможност да дишат свободен въздух, да знаят как изглежда свободата без да си мръднали пръста, за да имат. Те имат на готово. Отишли са някъде, където, където хората преди столетия са направили това, което ние ще направим сега. Те първа правим в момента. Започваме миналата година на Мегдания. Да ги правим тия неща. Тази година има три пъти повече заявления за гласуване. Три пъти повече. Аз ще ви дам пример. Моят големия син живее пета година в чужбина. А той за първи път проявява желание да гласува, а не заради мен, а защото и него му е дошло до тук и защото Смята той. Да, да се връща в България или не? Мога да ви кажа, с образованието, което си е избрал, вероятността да се върне в България не е голяма, но ние говорим всеки Божи ден. И а, значи, ако не я напроменим сега, нещата, аз самия не би го върнал тук. В смисъл, бих се противопоставил яростно на идеята да се върне тук. Но ако сега се справим, добре дошли са всички. Тук ще дам пример с Ирландия. Милиони ирландци избягаха списъци от Ирландия и добре направиха. В момента, в който Ирландия се превърна в добро място за живеене, хора, които са родени и израснали в чужбина в Съединените щати и къде ли не по света, започнаха да се прибират в Ирландия, защото мястото на всеки българин е тук, точно както мястото на всеки ирландец е там, независимо, че дори не е роден тук, дори някои от тях не говорят ирландски или както Немалко от хората, българите, които са в чужбина, особено тия, които са родени там, не винаги успяват да говорят добре български, но тяхното място е тук, ако искат. От нас зависи обаче да направим България такава, че хората да искат да живеят тук. Нашите хора. Оставете другите. Нашите хора. Добре. Сега, да върна пак един от най-основните ми въпроси. Приемаме, че вече сте влезли в в парламента. Какво правим от там нататък? Вашата идеология, mm. вашите идеи, това, което ни обещавате, прости неща, ясни неща и за които ще се борите наистина. Ма наистина. Без, а, без такива сладки приказки, които после няма Аз Аз някъде казах онзи ден, че и няма програма за, за, светлото бъдеще. Тя е умна, красива, добре написана, цветна с картинки, много е хубава. Няма увеличавата на мен двойно за плацата такъв комари кубе. От тук да, да взема, не, в нашата програма няма на тия важните за всички останали неща. Увеличавана заплати плати през сега на нашата програма ги няма тия неща. Въпреки всичко програмата ни е бомбон. Обаче, а, програмата е за тия че четат. Това, което. Ние всъщност трябва да направим и ще направим и то а, не касае програмата, ще ви кажа защо. Програмата ни е много хубава, но за да стигнем изобщо до програмата, ние трябва да направим нещо абсолютно съвсем различно. Тоест трябва да преместим площада сега на четвърти фурните, а след това трябва да го преместим в Народното събрание. Обединението вътре трябва да продължи, защото а, дори да, да имаме реалните цифри, с които ние разполагаме, не правителствените цифри, и те са крайно недостатъчни. Тоест, словно трите видими извън парламентарни сили влизаме, резултатите са ни по две или по три в някои случаи на това, което дават страните, социологически агенции. И те са крайно недостатъчни, обаче за реални промени. Тоест, вътре обединението трябва да продължи. И не това не означава коалиция. Не. Но това означава обединение по възлови въпроси. Важните въпроси са следните. Борисов и Герб премахването им от властта, което няма да стане седнократен еднократен акт, т.е. вълшебна пръчица 5 април, край бойко го няма, не. Т.е. може да чакаме още 4 години. Не, не, няма да чакаме още 4 години. За това обаче обединението трябва да продължи. Премахваме Бойко и Гешев, а Бойко и, и, Герб. Ревизия на управлението на Бойко и Герб. Ревизия. Това не е мислено дори до момента. Всяко следващо правителство въобще не поглежда към предишното, защото нали, те знаят, че те ще са още утре, не вече няма са на вас. И следващия ще ги разследва. Не. Значи ревизия на управлението на Борисов. И първата най-важна стъпка, която трябва да се предприеме, са промените в закона за съдебната власт и в изборния кодекс. В изборния кодекс в частта електронно гласуване по дяволите, широко машинно гласуване, не последния акт, който прави всяко едно правителство в нистовото си желание да остане на вас. Първият акт. Изборния кодекс в частта електронно гласуване. <към> в частта видеонаблюдение на изборите и на изборните секции и нищо друго на това четене. Закон за съдебната власт предсрочно прекратяване на мандата на Висше Съдебен съвет, нови правила за нов избор на нови членове, самостоятелна прокурорска колегия, премахване на политическата квота, самостоятелна съдебна колегия с гражданска Тоест, квота. повече към съдебната система Правосъдна? към правосъдната да. система гледаме. А, да, ще ви кажа защо. Единственият начин да премахнем Гешев е това. Вие, както виждате, ДПС се поизчистиха от всичките си видими на дъзи, включно по-разпродадаха -по на видимата част на Певски, махнаха самия Певски, да не е много видима, да и той пак седи някъде, но отстрани вече. Тоест вече не е такъв голям дразнител. Значи, оръжието в ръцете на ДПС герп и въобще на Статуквото е главният прокурор. За това, това е най-важното нещо. пред. значи, правейки се тези неща, това е възможността да прекратим предсрочно мандата на Гешев, ревизия на управлението на Гешев като главен прокурор и на Цацоров като шеф на Ама конки. като слушам. Това са първите неща. Не здравеопазване, не пенсии, не доходи, не, не нашата програма, която нали, няма общо с доходите. Не. Това а, са важните неща. Като Всичко слушам, няма значение. Като слушам една, една ясна и, и конкретна цел, а, ми звучи, че е много сложен пътят цел да бъде изпълнена. А, това исках да ви кажа. Ако приемам, че вече казахте, че ще ме вътре в парламента, благодаря много, сте любезни. Uh -huh. Представете си сега, нали, аз ще бъда още по-любезен. Представете си, <сък> че имаме мнозинство, 121 гласа. Добре. Така както допускаме с парламента, <сък> вече имаме <вече> мнозинство. <сък> е okay. По един и по друг начин, имаме 121 гласа. И започваме днес. С етия простички неща, които казах до сега, те са три зачени и половина. <сък> а супер оптимистичният вариант е това да отнеме една година. От днес до приключването, т.е. до свалянето на Но Това е супер, супер, супер оптимистично. Тоест имаме електронно гласуване, машинно гласуване и започваме промените в закона на съдемата власт. Тук въобще не стигаме до Конституцията. Само тези промени, за да можем да махнем бухалката. Защото влизането на каскетите в президентството показва на хората, представете си тази, че преди това удряха олигарсите. Това, между другото, беше добър ход стратегически. на кой по дяволите му пука за някой олигарх? На никой от нас. Не? Че, нека да бъдем честни. Ба, взели да им всичко. Ба, е много важно всичко. Съвсем всичко да им вземат. Това е така мисли обикновения българин. И греши с извинения за Френски отново, а, никто един от нас не би се изпикал върху горящ олигарх. Нали сигурен съм? Обаче, сега си представете, че някой, който има милиарди, живее там отгоре на Олимп. Извънъж Валяка Гешев мина през него и не го усети. Същия този мина през президентството Тво и не го усети. Нас? Къде сме ние по дяволите? <рък> това е нещо, което никой не си мисли. Всеки вика, О, още един олигарх, О, пъф, супер, ще се напия до вечер още, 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 от, от сутринта деца вика. И това е. А това е грешка. Така че за това първото нещо, което ние трябва да питнем е правосъдието. Правосъдие. Не забележете съда на Линч, т.е. Нали, изкушаваща идеята да оваляме Бойко цвета и прочие в Пера и Катрани да ги подгоним в София. Но като изключим забавното, това не е правилно, не е редно. Затова ние говорим за правосъдие и затова това са първите и най-важни неща. И това е процес. Точно както тия 121 гости те са химера. И затова казвам, че те са процес. Тоест, това, което направихме до тук на две фази, Полщад предизборна коалиция трябва да продължи. След това, като не е задължително да бъде коалиция, и гледайки как изглеждат коалицията до тук, може би идеята не е добра да бъде коалиция, но пък можем да постигнем съгласие. Ето, аз мога да ви кажа с <coughs> Слави имахме разговор по темата предизборна и те... тяхната програма е Там от десетте точки на референдума, три от които не отстъпваме. И в разговора с тях им казваме следното. Окей, okay, това е вашето веро и от вашата идеология, да го наречем така. Ние нямаме такъв тип идеология. А по наше мнение, нищо от това няма никакъв смисъл. Но а, за вас това е важно. Нека да направим така. Има по-важни неща в момента. Склонни ли сте това да го отложим назад във времето, за да решим тия важните неща, защото без тях това каква идеология имате няма никакво значение. Може да си вярвате в каквото си искате. И Слави казаха да. Самия Слави каза да. Значи наистина това са по-важните неща това ще го оставим и да, там ще спорим е зловещо. Окей, okay, ще спорим е зловещо. Аз сега ти казвам, че това е зло и... и, няма никакъв смисъл и не е работещо, но нали, аз приемам, защото на нас сега това ни е важно. Живот и здраве някой ден ще стигнем до, до следващата фаза, в която вече можем да си позволим да имаме различия, били те идеологически и някакви други, да седнем да, да работим, защото това е демокрацията, това е друг тип процес, но отново е процес. И нещата ще се случат. И ето ви пример за нещо, което не е коалиция, но пък е работещо. Макар и за сега само на думи. Ма ние така не че мечтаем на едро, пък не. И въпреки, че мечтаем на едро, все пак сме реалисти. Тоест очакваме формации, които имат различна идеология, да се обединят в тая обща в цел. обща цел. Да. Ще работим за това. Това е реалистично, това е причината, поради която всъщност аз и ние се опитваме да, не съм го виждал властта. май в историята до сега, близката да. ни история ще видим. Интересно. Протеста миналата година го направи за първи път у нас. Uh -huh. Може би, може би Евар. от възстанието на цар Ивайло, може би за първ път някой се обединил в името на, на обща цел, загърбвайки всичко. На площада бяха от крайната левица до крайната десница, т.е. събрахме от крайни червени терористи донациите на площада и те загърбиха всичките си идеи, бяха айде един до друг, нали силно казано, един е вече тук, другия беше там. Тоест, ните седяха ляло, едините в дясно, но между тях бяха всички други хора и всички заедно бяхме в името на една обща цел. Това е великолепен акт. Великолепен. Аз затова се надявам сега това събиране на хора да влезе в урните и след това ние ще го продължиме по този начин. И това е друг тип, пак е процес, друг тип действие. И да, ще го направим. Защото това е единствения начин, няма друг начин. Бъдещето е, създаването на Европейски съюз показва, че това е бъдещето. Самия Европейски съюз като, като организация най-доброто нещо, което се случва на Европа от стотици години. Някой ден в, в някое добро бъдеще, вероятно ще има планетарно правителство, но това е нали, много напред във времето. И това е добро, и в него ще има всички. Представени повече, по-малко, а, ще бъдат равни и се взимат решения, които са добри за всички. Може би някой ден. Но това е нали, защото мечтаваме много най-дро. Сега ние трябва да, да направим обединение не на идеали, а на сили, за да можем да ударим корупцията по, по челото, е това което трябва да направим. Добре, много добре звучи и сега си имам а, въпроси от наши фенове, които са много резонни, <към> някои са смешни, други са просто изказани, да, ама защото... това просто изказаното мнение има много много е мъдрост... време да пребера мече, защото да гледам, че покапа кръв тук, като на студиото. Давайте смешните въпроси. А, не, те не са всичките смешни. Сега, а, питаме какво ще направите. Но най-резонният въпрос ми е зададен тук от много наши фенове и то е как сами ще се държите отговорни? Как ние ще ви държим отговорни? Избираме ви. Имате 121 места. Имате. 150 места. Как ще ви държим отговор? Няколко пъти казахте, Слави Трифонов, той много често цитира една мисъл, която е, а, че властта а, развръщава или корумпира. Сега цитирам по памет. Абсолютната власт. Абсолютната власт абсолютна, корумпира така, да. абсолютно. А, как това нещо ще го спрем? Да, примерно, сега запознахме се, той човек се запознае с някой приятен, на и вие ми станахте приятен и така нататък. Вярваме. Обаче как ще видим, че след като ви изберем, след като ви пратим в парламента, действително ще стават те неща, които ви говорим? Аз ще ви кажа. Значи първо, не ни вярвайте. Не ми вярвайте. Не. Добре. Значи, всяка вяра, изначално и рационална. Когато вярваш, ти не мислиш. Или не мислиш достатъчно много. Затова не ми вярвайте. Гледайте какво правя, гледайте как го правя, гледайте защо го правя. Изимайте решения, затова предпочитам Радой Ралин. Защото свободата е като хляба, всеки ден се замесва, изпича, изяжда. Това означава, че вие всеки ден гледате какво, защо и как правя, анализирате го и ако то не ви харесва, вие почвате да се борите срещу мен. Тоест идвате и почвате да хвърляте камъни, каквото трябва. Обаче проблема е, че ние гледаме, един ден не ни харесва, втори ден не ни харесва, третия ден казваме това не е окей, okay. на четвъртия ден оф, то нищо не става, брат, дай ще си работя моята работа и няма да се занимавам с политиката. И и това е, е зло. За вниманието с политиката е нещо друго, т.е. Нещо, нещо от сорта, каквото направихме на площада. Значи гражданите трябва да, да им стиска достатъчно да, да се борят срещу злото. И да, пишеш писмо, не се получава, пишеш плакат, не се получава предприемаш някакви протестни действия, не се получава, ако приемем, че нали, на среща си имаш тъпигиоз като, като, герб. А нормалните хора, при нормалните хора това се получава. Сега тук, нали, изключвам възможността герб събира свиневъдите, защото той беше предишния път, мисля, че беше цар на свиневъдите и казва, ето ги тия, виж сега как лошо управляват и така нататък. Ние, ние докато крадяхме, виж колко добре си беше, нали? У нас, значи, това не е, е правилният начин. Но правилният начин е хората като нас, които на първо място, освен с гласовете си, аз лично бих намерил начин и ефективно да, да се включат. Как? Веднага казвам. Общественото обсъждане, това е химера у нас, не се е случвало никога, освен по начин, ето виждате ли тия гащи не са мръсни в момента, показваме ли ги и прибираме ги обратно. Вие дали сте видели, че въобще са гащи, това никой не знае. А, широкото обществено обсъждане, максималната публичност е начина по който хората могат да видят, че нещата се случват така, както трябва. Ние затова казахме, че ако се стигне до преговори в следващия парламент за правителство, ние ще го направим максимално публично. Тоест, една е такава хубава маса. Ние, другите медии, микрофони, да, няма да ни пречат, но камерата е там, микрофоните са тук. Слушайте, гледайте. Тоест, няма да има тайни преговори. Няма да има аз на тебе ти на, ти на мен. То ще има, но то ще бъде публично. Нещо, неизбежно е, всеки иска нещо, очевидно. Е. Ние сега тръгвайки да сглавяваме коалицията. А, не искам да ви кажа, сигурно огромна част от всичките дойдоха и казаха, ние не искаме нищо. Ние идваме чиста, светла република и така нататък. И на втория ден, опа, изведнъж искаме всичко. А ни не е смисъл, нека не се лъжеме. Штат са такива, каквито са. А, сега на мен ми беше ясно, че ние не искаме нищо. Нали? Това е адски забавно. Или би могло да бъде в друга ситуация. Тоест, при следващите преговори ще така. Това е някакъв вид бизнес. Не във вида печалба, макар че до сега всички са разбирали политиката като печава. Нали? Поглеждаме, например, Волен Сидоров, поглеждаме Цветан Цветанов, поглеждаме Бойко, който от каскета кожен кожения шлифър, нали, изведнъж оп, цъфна на Олимп. Или гледаме Гешев от схупения таван на жена му, изведнъж се премести да живее в Сарай, в Бояна. Има 200 души гавази и така нататък, и там колкото са се тая. Значи, за... Те го разбират като бизнес. Там е един нищожен човек, който не представлява нищо сам по себе си. Изобщо се превръща в нещо, което той не може да постигне по никакъв друг начин. Тоест, аз съм наясно, че а, такива неща ще има. Това е едно от нещата, които трябва да пречупим, показвайки, че може и по друг начин. Тоест, ние няма да търсим печалба и да, ще има пазар искам към това Министерство, защото теди квоси. Няма как да се мине през тази, защото просто не сме достатъчно силни, за да докараме до там. Но пък, правейки го достатъчно публично. Можем да, да решим голяма част от проблемите. И може би няма да успеем, чудесно, но сме го направили по правилния начин. Означава ли това, че човека, обикновения човек, ще има право на всеки 4 години само да санкционира, ако не е доволен от това? Почта на миналата година показва, че е, има и друг начин. Ние затова там започнахме един учебен процес, го наричам Мастриз, за да се обиди някой. Почвахме да хвърляме малки ячица, малки домаченица, да покажем, че може, че не боли, нещо повече. Така трябва! Така трябва! по света аз някога преди повече от 10 години бях в Рим и фанах студентско възстание в центъра на Рим. Така и не разбрах какво случи, защото мой италиански не е достатъчен да чета свободно пресата. Изкъртиха паветата, обърнаха колите, запалиха, изпочупиха витрина и смисъл. Е, това е вандализъм. Не два домата или, или, или два кашона яйца по сградата на Меверен. Не, не, не. Това се случи сутринта. До 4 часа всичко вече беше мирно, нещо все пак Италия трябва да се вечеря, трябва аперитиво, да нали? <сък> <сък> не е павета и обърнати и запалени коли. Правителството реши проблема. Вечерта на другия ден сутрин всичко беше наред, подредиха паветата. Окей, е това истинска демокрация. Така се случва. У нас България гледаше в потърс как хвърляме път и часа. И някой от зам шефовете на СДВ беше напомна някой си изтъпани, другия да каже, че едно път пъдъчи е и цел ударил полицай по окото и той почти ще тяло да умре. Аз ги бях мерил преди това, макар че аз съм купувал път яйца за кулинарни цели преди това. И то от 5 грама път яйца Верно ли почти щях да умреш от ударил по Дайте да го видя това, като не е стиснатия А не, не се смейте, той си се съпани някакъв... На... Се да да имаше пресконференция на МВР. И някой от полицайите пострадал, защото протестиращите го били стиснали за тести са. Не, <рък> това беше сериозно. Аз нали чак пред телевизор и пла плачеш с крокодилски сълзи. Но те го казаха сериозно. Аз съм сигурен на купчина хора. Да са го повярвали това. Имам, дайте да го име този стисна тести с първо. Второ, нали, има причина, поради която щитовете са по един метър високи. Искам да видя как някои нали, въоръжени, това е Заето от римските легиони. Същитовете са застанали, защитени са и някой успява да бръкне под един метър щит и да стисне за тести се и забележете. Стоически служителят на МВР търпи и стиска зъби, и те го стискат за се, той стиска зъби. Оле, майко, представете uh. си какъв фундаментална тъпня е това. Uh, добре, окей, okay. <същи> сега. Uh, следващия въпрос, който е горе-долу свързан с този, uh, беше тук накрая, то първия ни е от Стоян Врабчев изпратен. Uh, Смятате ли, че трябва да има санкции в края на мандата при определен брой неизпълнени обещания, дадени по време на предизборната кампания? Е, това е... А, което санкции... хората искат, хората искат възмездие, хората искат мъст, ще обаче... Да кажа, това с възмездието и с мъста сме го яли, ако бяхме средновекови, ние почти сме, Ма моята идея не е да сме средновекови. Mm -hmm. Това обаче има съвсем законов механизъм, нарича се ревизия на предишното управление. Mm -hmm. Това, което искаме да причиним на Бойко Борисов. Защото той, всяка пачка, която хвърли от прозореца на джипа, е нарушение на закона за бюджет. Бюджета у нас е закон по дяволите. Закон. Тоест, дори вожда Борисов не може да харчи пари. Ето, давам ви елементарен пример, защото това го гледаме по 100 ден. Елементарен пример. Ревизия. Огромна част от тези действия са престъпления, случайно не сте разбрали до сега, защо първото нещо, което трябва да направим след електронното гласуване Гешев, ето заради това. А защо няма кулеме... ревизия? <към> защо няма до този момент? Това звучи -то най-простото елементарно трябва нещо. Трябва да за всички политици у нас. За това? Имахме и този въпрос. И това, това е причината, поради която ние искаме Гешев вън, искаме истинска работеща прокуратура и работещи разследващи органи. Че аз някога бях един от малцината адвокати, които защитихме закриването на следствието, във вида в който беше. Тогава още преди Светано всичко, още Костов го започна този процес. Светано са би по гърдите си проби дупка. Ние в МВР можем... Какво можете Вие не можете да четете и да пишете, че ми разследвате престъпления. Примерно Стопанското следствие, това, което разследваше престъпленията на, на така наречите бели екички, економическите престъпления. Значи там взимаха определени хора с определен профил. Значи ние учим правните факултети, финанси, економика, такива неща. Повярвайте ми, никой нищо не разбира. Така си взимаме изпитите, никой нищо не научава там. Въпреки това, взимаха хора, които имаха някакъв интерес. Това, това, е много специфични деяния, много сложни. Изисква се много богата економическа финансова култура, данъчна също. Изисква се мислене в тази насока. Взимаха такъв тип хора, обучаваха ги и работеха само това. И резултатите бяха великолепни. С лека ръка, по чисто политически причини, най-вече за да няма ревизия на някой, защото съкън някой политик ще влезе в затвора. И затова сега Ш... Светанов има асансьор, има златни копчета, не помна, там поемаше 16 апартамента. Каракачанов нали, са превърна в човек с пете тераси не единствения. И така няма кой да ги разследва. Те дори не разбират, значи сигурно ще ми се смеете. Но причината, поради което ДДС престъпленията у нас не излизат и престъпленията на белите екички, никой не ги разбира. Бе. Вие не можете да си представите каква тежка, чутовна некомпетентност, граничната с пълна неграмотност цари по тема. Не само в Мевере. Това въжи и за следствието, и за прокуратурата. Те като го видят ДДС гледат като голям камък. Ще се борите И ли вие е за такава ревизия? Ще си запиша даже, много ми хареса думата, ревизия. А, ще се борите ли вие да има такава ревизия след всяко управление? Аз примерно? не е напразно ви кажа, че първото нещо, което ще направим сега извън, това е над програмата ни, преди програмата ни, е това. Uh -huh. Идеята ни е това да стане работеш механизъм. Не ме питайте как, защото още нямаме, самите ние нямаме ясна концепция и не се и напълваме за сега, защото, нали, както вече ви казах, за това са нужни 121 гласа, ние сме безкрайно далеч дори от половината от това. Но това е нещо, което трябва да се направи, за да може вече политиката да не е таргет на такива като Светанов, които идват със съдрани тагащи в политиката и като Борисов и си тръгват с чекмеджета, а да отидат хора, които искат да дадат. Дори когато нямат нищо, т.е. нямат чекмеджета, нямат кой знае какви финансови възможности, те отиват да дадат. Такъв един чудесен и съвсем нескромен пример съм аз. Аз идвам да дам каквото мога, както мога. И за мен лично в финансов план това ще е загуба. Но на мен ми писна. И това трябва да е м мотива на всеки един. Тоест, искаш да дадеш колкото можеш, каквото можеш, докъдето можеш. Дай го. Защото променяйки нещо в нашия балон, ние променяме балоните на всички останали. И почва да се живее у нас по-добре, по-добро. И ако пращаме децата си в чужбина, то ще е просто за да видят как се учи там, а не защото нашето образование е лошо. Ние в момента образованието ни е печатница с дипломи. Печатница с дипломи. Тук няма у нас някой, който да не е доктор на науките. Има 6 дипломи, каквото са сетите и така нататък. И, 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 и. на срещу си гледаш на грамотен кретен. Ма има 6 дипломи, окей, добре. Ето последния пример е онзи ден. Вице-премьер един на поредната докторска дисертация от Унибит. Има сайтове, които чета за наука и критично мислене, показват, че те е примитивно дори не отговаря на условията за докторска дисертация. Но типа публикации там има въведена точкова система, на коя има пълка точкова система. Важното, че е доктор на науките. всичките са доктори на науките. Мака влезнаха в властта не преди това, забележете. И така. Добре, ами продължавам нататък с въпросите. Значи, ам... Той е пак свързан с това, а, всички в парламента е ли заслужават доживотен до затвор или някой публичен разстрел от Тодор Тодоров, а, това е такъв забавен въпрос. Готин въпрос е ми, всеки му според заслугите някой заслужава доживотен затвор, разстрел нали, аз съм против противник на смъртно наказание. А, преди да си залепите задниците на тавана, а, причината да съм против е... са две. Едната причина е, че а... Вероятността от съдебна грешка е достатъчно голяма и няма как да върнем никой от там. Веднъж. Втори път смъртното наказание и тежките наказания не работят. Не работят. Значи, Крум е рязал глави, ръце и прочие такива неща. И ние сме известни като най-крадливото племе на Балканите хиляда години след това. Аха. Тоест не е това. Иначе извън популярната теза, която току изложих, има наука в правото, която се нарича пенитенциарна наука, науката за изтърпяване на наказанията. И примерно скандинавските страни затварят затвори, защото са празни. Там затворите изглеждат като пионерски лагер, бараки, с охрана през деня два милиционери невъоръжени, имат интернет, телевизия и така нататък, и нямат охрана. И това работи, защото а, изтърпявайки наказание, те социализират, образоват. Срам ги е по дяволите. От това, че са някакси са направили нещо, което не е добро. Това въжи включително за наркотрафиканти, за масови убийци. Тук не говорим за а, психиатрични случаи, разбира се. А у нас, дайте ако може, ще и колим на Мегдания ще ги без симптоми. Как е това работили? Напротив, науката казва, че това ожесточава престъпници, защото те нямат какво да губят. Тоест, идеята на... У нас е записано така в закона, ама никой не, не, мисли, не мисли по въпрос. Идеята е, а, че с на наказание човека да бъде поправен, превъзпитан, да му се даде възможност. 99% от случаите са образование. Било то занаят, било то работа, било то някакво настояще и бъдеще, елементарно, створиш някой до живот, той какво има да губи? А че това е възможно най-ожесточения тип престъпник за бъдеще или за сега. По същия начин са и въпроси и смъртното наказание. Аз този въпрос повече го разбирам <към> дали всички са равно виновни те в парламента или има и някои по добри не, не. А, че, сега има бойко, хора, които си е, го... Много... заслужил нич меджета, нали, значи той е много виновен. Ясно. <към> yeah. okay. Някой е заслужил, примерно 250, той е по-малко виновен, значи, докато бойко, нали, да речем, а... Следващото останало му време ще изкара на едно неприятно място при Бай Ставри. Другия ще изкара на, на долния етаж, при 3 години и половина. Много интересна Насочих се сега от това, което казваш. Имаме един израз. Всички са навързани като черва един за друг. Сега, а не е ли това някакъв супер естествен процес, влизайки все по-дълбоко в политиката и зависейки все повече неща от, един, от една личност, тя да се навързва вече с всичките, които вече са замесени в други неща и да бъде отчернен. Това е дискусия, която си говорим и с младите хора, които искат те първа да влизат. И да, да, така. Има едно настроение, че ти няма как да се занимаваш без да се очернеш, без да се завържеш в цялата тази система на корупция и на, и на такива измами. И никой няма да бъде, сколкото и хубави намерения да влезе, ще стане като тези, които са преди него там. Това умозаключение е правилно. Те до момента гледат това и виждат само това. Mm -hmm. Значи, аз често рисувам политиката у нас като голяма, кафява, кална локва, смъртяща. Значи, може да се засилиш и да цопнеш на средата в нея, като Светанов и като Борисов и като другите и директно да почнеш да дишаш под кълта. Това е един начин. Другият начин е да, <към> да газиш внимателно през нея. Това е нещо, което се опитвам аз и ние да направим. И да, неизбежно да се окаляш. Но ако се вземеш правилно с процесите, тази кална локва лека-полека лека ще се избистри. И дори да се опръскаш, вече ще има чиста вода, не кал. Това е нашата идея. Дали ще се получи, не знам. Но това е нещо, което трябва да направим всички заедно. Включително тия, които са отстрани, които ще гледат нас. Аз за това казах, гледайте нас, гледайте мен, какво, как и защо го правим. Един интересен въпрос, който е свързан с това, а, за съжаление не мога да видя кой ни го е изпратил, защото трябва да прочета всичко. А, наш зрител ни изпрати въпроса. А, как може обществото да ходи в тези приемни часове на, на депутатите и има ли смисъл от това нещо, а, може ли по някакъв начин действително да се, да, да се упражнява някакъв контрол, някаква връзка с, с, с тези избрани хора, които ни представляват? Значи, това е механизъм, който сме взели на готово от чужбина и той там е работещ механизъм. Тук обаче не е. Аз ще ви кажа, че през всичките години, които съм адвокат. Почти 20. При мен идват всевъзможни хора, които а, търсят помощ от типа арменски поп. По същата, при същите хора с същите частни проблеми а, обикалят по приемните на депутатите, които, ако въобще ги има и въобще извършват такъв тип дейност, се игнорират изобщо. А, тоест, а, масово хората търсят лично разрешение на лични проблеми, които не касаят обществото и, uh -huh. и политиката по силата на властта. Тоест, това е изградено от нас от поколения. Значи не мислиш как да го решиш правилно и законно, а мислиш как, нали, който ти помогне да стане по-бързо, по-ефтино и така нататък. Което е изначално зло и това някак си трябва да го променим. А, естествено ще бъдем засипани. Аз като адвокат съм засипан от, всевъзможни такива неща. От проекти за Конституция до тази ограда. 20 години водихме дела, загубихме и тази ограда все, се така е на средата на двор ми, пък това не е правилно. Нали? Нищо не правим по темата. Разбрах, Но, начи... Примерно, замърсяването на въздуха в София, билечетата, липсата на, на, инфраструктура, кражбите. Ето тези въпроси са важните. Примерно, аз мога да ви О, дам за пример. това трябва да отидем при депутат <към> и да говорим с него в да. приемните Ето, часови. Офиса ми на, на Пъпа на София, непосредствено в Семната палата и там има някакви, някакви, шахти, аз дори не знам какви са. Които с някакви безумни решетки, които са изпочупани от времето. Uh, и шахтата е дълбока един метър, т.е. може да падне някой се отрепе и с колата не може да минеш оттам. И аз направих нещо примитивно. Тагнах столична община във Фейсбук, написах им една псовня, нали? това е иронично, не съвсем буквално, но смисъла беше този, снимах го. Дадена дена по-късно имаше метална решетка, свалът направен от всичките, не само тази шахта, бяха оправени на цялата улица шахта. Mm -hmm. Давам ви пример. Значи, това е нещо, което един обикновен гражданин може да реши. Било така, а сега с мен е неподходящ пример, защото нали, Столична община им скачам по достатъчно дълго и те се притесняват. Но това е механизма, те се притесняват, защото аз им скачвам по головите. Не за друго. Mm -hmm. Това е нещо, което всеки един от нас може да направи. Това е нещо, с което може да отидеш в канцеларията на обуцмана, в канцеларията на, на, твоя депутат, както е в чужбина. И да постигнеш ефективна промяна. А да дойдеш с, с, оградата или с отсечените две дървета на средата на двора, нали? М готино, ама някакси не е... не е това. Т.е. трябва да променим веднъж системата да превърне в ефективно работеща. Второ, хората трябва да, да, оценяват казусите си обективно. Защото иначе ще дойдеш при мен с оградата и аз ще го фара в кошчето на мига, защото това нали, не му е мястото при мен. Изобщо, нали, ти си водил дела, загубил си ги. За какво дойдеш при мен? Мисля, какво очакваш да ти при мен оградата? Да има закон, има съд. Съдът е преценил, приключили сме темата. Тоест, трябва да променим менталитет и мислене на хората, което е процес и то е труден процес. Ще започнем правейки едно не от нещата, които трябва да правим е това. Ето аз ви дам пример сега. От сега съм в потрес, че нани, трябва да се воза на метрото поне един път, два пъти в седмицата. Не за да ме видят, че се воза на метрото, а защото докато се возиш на метрото, примерно, на да ползваш обществения транспорт, виждаш неща, които иначе от прозореца на колата не виждаш. И така. Добре, ми звучи много добре, обаче пак по-идеалистично, отколкото бързо да вземем някакви мерки Значи вълшебна пръчица, ако очаквате, не, не, съм аз човек. Значи добре. вълшебна пръчица, Бойко, Корнелия, ДПС, Ахмед Доган, нали? Мисля, това си хората са вълшебни пръчици. Аз съм реалист. Това харес, ще се запомня е... за, за те всъщност, че отхвърляш метода на вълшебната пръчка, който Тегорично, повечето е. го подкрепят. Добре, и сега пропуснахме, защото много ми е приятно да си говорим, обаче нямаме много време. Ако вече си тотално извън време ми казвай, за да приключваме. А, последно пропуснах един много важен въпрос, който ще ми се сърдят феновете, че не съм задал. Как се харесахте с Майя Манова? Знам, че казвате, че не сте се харесали наистина харесали, Ама аз сега, като има сватба, <сък Dublina> поне малко... Дайте <сък> <сък> да дайте, <сък> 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 сложим нещата по местата ти. Значи, ние до ден че не се харесваме с Манова, нито Добре. политически, нито а, нито лично. Това за сватба по не му остава дума. А че това, което направихме, е едно обединение в името на общо цяло, за което не е нужно да се харесваме. Ние говорихме вече да. за такъв тип обединения, предполагам, че въжи и тук, но да. Това е да единственият принцип, който въжи тук. Не се харесваме, аз както плеснах миналата година на кметските избори, че крива штанга, аз тогава бях съвсем искрен. А, днес ситуацията стои една идея по-добре, но нещата са такива, не е нужно да се харесваме. Аз това казвам, събираме хора, които са крайно противоположни като, като всичко помежду си. В името на една обща цел. Тоест, ако искаме да живеем по-добре сега, не светлото бъдеще пет поколения напред, сега, трябва да направим нещо, което не ни харесва. И ако това означава Майма Нова, Слави Трифонов, Демократична България, означава това. Не е нужно да го харесваме. Трябва да го направим. Някой ден, ако бъдем достатъчно силни, макар че аз съм противник, нали, мога да например пак с Европейски парламент, НП, те са партия Мастодонт. Слава Богу, тя умира, ерозира. Тоест, в такъв вид няма да има партия Мастодонт. Много по-трудно е да имаш а, събиране на хора, които са различни помещу си, но е това е ефективна форма на контрол, защото когато ние не се харесваме, от това по-ефективна форма на контрол, здраве му каже, ние не се харесваме. Тоест, аз ще ви гледам адски внимателно. Очаквам да правите също и с мен. И така, трябва да приключваме, защото като гледам къде да. е един човек седи нервно пред офиса ми и, и рия с момент. Затова исках и то въпрос да го отметнем, ами изключително ми е интересно, много добър ъм, събеседник си, това е просто за мен беше изключително интересно, научих някои неща, надявам се нашите зрители да са научили също, но ми останаха толкова много въпроси, че се надявам отново да се видим в бъдеще. Ще да направим пак тогава. И така, много ти благодаря за гостуването, със сигурност ще следим, ще мислим върху тази ревизия. Всъщност това е думичката, която ми остана. Ревизия на управлението след като, така, като... но май тая ревизия трябва и поетапно, по време на управлението пак да се случва. Тук е ролята на гражданите предимно, докато не изградим <coughs> работещи институции, които всъщност работят има това сметна палата, ако щете, разследващи органи. Тоест, ние тия механизми ги имаме, ма те не работят. Аз да, затова давах и примера с Тръмп, на който сигурно не харесва на много хора. Но това е пример за чудесно работещи институции. Без значение кое подишаха, без значение какво прави. Те не спират да го разследват, не спират да правят фауна, Тоест държат го в правилните граници. Това е нещо, което ако направиме, гражданите могат са спокойни вече. Добре, много ти благодаря още веднъж за не. гостуването. Благодарим ви всички, че гледахте, гласувайте на четвърти. Обедете се, че. Абе, убедете се, че е важно това нещо да се гласува. А, тук за първи път слушаме без вълшебна пръчка, че ще стават нещата. Аз такова нещо не бях чувал до този момент. А, така че това също ми е интересно. Чао и до скоро на всички. Благодаря ти. Че...